В едно малко градче, в пети клас, учеха две деца – Рая и Емо. Те бяха най-добри приятели, но и много различни. Рая обичаше да чете и да рисува, а Емо все търсеше приключения и игри. Един ден в училищния двор те намериха стара тетрадка с кожена подвързия. На корицата пишеше «Тетрадка на чудесата». Толкова е странно. Все едно тази тетрадка чакаше точно нас. Ами нали сме си гаджета, винаги ни се случват най-щурите приключения заедно. В този миг пред тях се появи светеща врата. Точно тогава небето притъмня леко, а от облаците се спусна огромен дракон. Но вместо да издишва огън, от устата му се понасяха пухкави облаци във формата на сърца, които бавно се разтваряха във въздуха. Празния свят. Всичко около тях светеше в приказни цветове, цветя пееха, пеперуди блестяха във въздуха. Те отвориха вълшебната тетрадка и започнаха да рисуват. Със всеки щрих се раждаха дървета, животни и дори малък дракон. Така разбраха, че могат да превръщат мечтите си в чудеса